Сърцето на средните Родопи не може да топти без своите гори. Освен място за отдих и чистота, те са убежище за десетки животни и растения, изграждат незаменима за региона екосистема. Нашите гидове из горите край Смилян са инженер Анатолий Елев и неговият екип. Те са лесничеите, които отговарят за държавното горско стопанство тук. Кои са всъщност най-интересните видове тук в гората край Смилян? На територията на стопанство най-разпространени са белия бор, смърча, догласката, елата и черния бор. Общата площ на Смилянското горско стопанство надминава 33 300 хектара, от които 25 900 са държавни горски територии. Екипът на инженер Елев, който отговаря за стопанството, се състои от 41 души, от които 32 лесовъди. И как преминава деня на един лесничей? С какво се сблъсква той? Всеки ден той е длъжен да обходи участъка, за който отговаря, да следи за развитието на съответните дървесни видове, дали има поражения. Трябва да прецените и кои дървета са годни за изсичане, нали така? Точно така, да. Приоритет да бъдат тези дървета, които са пострадали от абиотични и биотични фактори. Освен, че изследват гората, лесничеите посвещават голяма част от дейността си в нейното надграждане. Годишната площ за залесяване в Южното държавно предприятие, от което е част и Смилянската гора, е 1164 декара. Това е купа, която се измерва средния диаметър на дървото. Преди извършване на маркирането, за да отбележим точния диаметър, прави се височина 1,30 гръдна височина, измерват се и спрямо показанията на купата се записва диаметъра на дървото. Ето, средният диаметър на това дърво е 54. Няма да преувеличим, ако кажем, че има дървета, които надживяват своите лесничеи. В нашия случай, средната възраст на горите на територията на Южно-централното държавно предприятие е 68 години. Най-точният вариант, за да се определи възрастта на едно дърво е, когато има възможност да се отреже и по самия дънер се броят пръстените от центъра към периферията на дървото. Тук съм извадил едно трупче, на което се виждат ясно пръстените. Значи за една година дървото своя си растеж образува един светъл пръстен и един тъмен пръстен. Това е една година. И с какво помага на вашата дейност да знаете възрастта на дървото? Значи спрямо възрастта и състоянието на насъждението ние определяме съответната вид сеч. След като определят възрастта на дърветата, много важна част от работата на лесничеите е маркирането. И защо е важно маркирането на дърветата в гората? Да, маркирането е важно, понеже с самото маркиране ние определяме дърветата, които ще бъдат отсечени. В момента тук зад вас има дървета, които са пострадали от, мисля, че от снеголом и снеговал, други от биотични фактори и те с приоритет се вземат. Тоест тези болните дървета трябва да ги премахнем, за да останат жизнените дървета, на които да дадем простор за в бъдеще да могат да направят хубава корона и приръст по диаметър. Без да има контролна горска марка, дървото не трябва да се отсича. Освен да облагородяват, лесничеите имат мисията и да пазят гората. Постоянни са сблъсъците им с безотговорните посетители, пожарите, бракониерите. Какво е отношението ви към незаконната сеч? Най-често вие сте първите хора, които сигнализират за това. Когато се забележи за извършено престъпление за нарушаване на закона за горите, колегите, които са установили това, сигнализират органите на МВР. И след като подадете сигнала си до МВР, до кого стигат всъщност? След това оформям преписка с необходимите документи и изпращаме до районната прокуратура за последващи действия. Да съхраняват почвените води, да поддържат добива на билки, гъби, горски плодове, да привличат туристи. Неизборими са ползите от горите, които водят със себе си и сериозно отношение. Не само от лесничеите, но от всички, които пристъпваме към тях. Седмицата на гората е веднъж в годината, но природата има нужда от нашата отговорност всеки ден.